Всички фитнес експерти казват, че трябва за възстановяване 8-9 часа сън. Вие за кой това говорите? За професионални спортисти, за безработни хора? Ще вземем малко реалността. Майка с 2 деца работи 5 дена седмично, готви, чисти и иска да изглежда във форма, затова ходи в фитнеса и трябва да спи по 9 часа. Откъде да вземем тези 9 часа сън? Или мъж, кой бачкат по 10 часа, има семейство, трябва да си във форма, да грижа за себе си. Реалността такава, че хора наспиват по 5, по 6 часа на ден. И това не значи, че няма да възстановявате. Това просто трябва да намерите вашата система. Не само сън, възстановяване. Може да четете книги, може да медитирате, може да правите просто почивка, разходка в гора, в планина, на чист въздух. Трябва просто да изградите вашата система по ваши правила и тогава ще постигнете вашите цели.